Сега ще направим едно посещение на неделният зеленчуков пазар в Банско. Има няколко входа. Ето един от централния площад. Единият е неделя. Лятото е. И така, нека да видим какво има на пазара в Банско. Хората вече отиват. Ето така се влиза от тези стълби. Виждаме първите сергии. Картофи, домати, това са корнишончета, които са доста вкусни, дини, ягоди, череши, 2,80 цените в евро. Тук имаме краставици, патърджани, праскови, череши, малини, боровинки, даже горски боровинки, гъби, дини, отново череши. Цените варират от 2,80, 4, фасул зелено от Банско, пише, че нещата са от Банско. Дали е така? Боровинките ги има, тук вече има мед, има и щанд за растения различни, рози, цветя, царевица за варене, български домат, случаи от кресна, краставици. Част от сергиите, по-точно в този край, работят и през останалото време, примерно тази сергия и през седмицата може да я посетите. Тук има една чешма, в случая обаче не работи. Нещо се е случило, тарелки, боровинки, ягоди горски, круши, изглеждат добре. Билки, лепа, мляко, сирене, може да ги види човек, дини, смокини, различни медов, вино от боровинки, малини, ядки. Тук пазара продължава нататъка. Също има... Тук е другия вход. Може би по-официалният. Череши, големи, 3,50. Петрички, праскове, сладки, билки, на кантара, мерят се. Ето гъби, различни баби идват. Там също има продукти. Дини от любимец, тиквички, домати, лимони. Тук барата царевица. Това всъщност сега ще ви покажа е другия вход на пазара. Мирише доста добре на царевица. Ето го гръцки площад. Тук ние влязахме от онзи край. Тук покрай аптека Марешки. И от тук се влиза на пазара. Като пазар винаги се чуват различни призиви, различни общувания между хората. Това е другата част на пазара. Голямо разнообразие. Всяка неделя е пълно. Да видим дали ще видим всичко. От тук не сме минали. Сливи, чушки. Компота на кайсия. Хубави череши. Праскови. Яйца. Даже ти предлагат и да пробваш. Ако не вярваш, че е най-хубавото, отново различни ядки. Тук са сладко от ягоди, които са горски диви, подправки за супи. Ето га е и най-желаното място от хора и голямата опашка при кюфтета и кебабчета на скарата.
Много тук. Без да искаме сме опашката. Ето. Продължаваме. Тук има малинки и бровинки, които са горски. Пробват ги хората. Ще тези бровинки, 2,50 праскови, всичко е станало. Доматите розови по 1,60 пъпиши. Това е целият пазар, който може да се види в Банско. Тези корнишоните са хубави и меда, но човек да си купи от тях най-добре. Тук беше другия ход. И така, заслужава се. Ако сте местен, ако сте на почивка тук, винаги дори да се прибирате към София или друг град, се заслужава да дойдете и да си купите нещо вкусно, органично и с добри цени.